Не ми е приятно, че се върнал. Няма проблем. Ама, това е играта. Значи, можеш да ти дам един съвет преди да ме номинираш, че ако искаш да я върнеш, би трябвало да я пусне срещу някоя жена. Също толкова неопитна, защото това щеше да е по-голям шанс. Защото тя игра много достойно и много бързо игра. Няма би по време, аз се бих по въпроси, брат. Ако беше... Ако толкова много искаше да бидеш обратно, трябваше да номираш някоя жена. Значи, има неща, дето съм окей, неща, дето ме побъркват. Винаги е имало галеници. Значи, аз съм жена... Първи път сега 4 дена без ми катиш. Това никой си го измислил, Боби. Ако ще хейтваш някой, ще се беше продукцията, разбираш ли? Не, няма да е продукцията. Ама не съм той не си избрал условията. Те са му сложили такива условия. Аз не го хейтвам. Ми, ако ти беше номинираната днеска и на тебе ще да сложат такива условия. Много важно като ми сложат. Да ми капате болечки на главата. Той разказваше само, сериозно. Той нищо, той не дори при теб, но съперче с това. Мистейк. Не, не казвам, че е твоя грешка. Просто наистина той не дори при теб. Просто ме издразни, че... Кое е този? Кое е по-трудно? Ами, че знам колко трудно е и знам, че колко е голямо. И знам, че не е толкова трудно да ти загасят светлините и да ти пусна мишлета в кръчета, дето в долна ден. А той е дошъл като герой и е казал, че е успял да го направи това нещо. Какво е станало? Че аз съм само накрая. Намерил е вратата. А Боби, ти откъде ви бе? Там бе, става само продукцията. Аз съм пила две чаши вино. И Боби идва. Е, така ми беше по... Боби, от едно призрак. Боби, се може да те пипна. Има, няма проблем. Аз съм пил обаче. А? Напили се? Не се напиха, просто шокирах сега. Въпреки, че пих две чаши вино, да. Може леко съм се замайла. Той не е влязал и натиснал копчето, сложни или лесни добре, условия? Добре, смисъл, може би ние джаджуме, защото сме били там. Да, и искате друг човек да видите тук. И искахме Гери. И затова джаджуме. Не е окей. Да, Кости е прав. Чакай, не, да си говорим истината джаджуме, просто. Джаджуме, аз исках да спечели Гери. Да, също. Просто... И обещай на Гери, че мастина за това, че е толкова... Гери, разплака ли си? Еми, гадно ми стана на мъчето. Аз не мога фана, кое е страшното? Това, че е бил натъмно ли това, че е имало хлебарки или... Това, че е бил натъмно го оплашило. Пъхове, кое е страшното? Това, че е бил натъмно го оплашило. Кое е било фрапиращото в случая? Брутално лошото. Не беше от ония ден ние ядахме... Мислете защо са му дали възможност да се върне веднага. Това е интересното случая. Не е... Как... Ти дразнител. Да. Защото сме пинали... Баба Кети не беше ли дразнител? Защото тук в кухнята ни е супер интересно и спокойно, когато Боби го няма. Да. Защото сме пинали и можеше... Не пинали. Глупости пинали. Аз съм пинал. Не. Става просто друго. Но за какво? Го връжда един час след това. Ами ако той е картицата, кой те облагодетелства тебе, бе? Няма да го върнат, ако той е картицата толкова бързо. Що бе? За какво да го връжда? Веднага ще заподозрят хората. А не е ли логично и това? Най-нелогичното. Напротив, що картицата колко започва седи вънка от нещата, толкова... Да, че погледни какво ли ви? Много е силен, със всичко се справя. Само в 3-4 случая се ушашква. На сърцата не оцели Иваната, на флагчетата не събра нищо, на водата с ходини леко се стресна, не направи нищо, на тъщаците пак не направи нищо. Той има повече провалени мисии от мене, черната овца. А ти с кой игра? Не искаш да казваш. Ми, много ми се иска да кажа, но не мога. Добре, да. Мога да ти кажа с кой игра Гери, защото аз се питах след края. Защото се прегърна на такова и прошепнах на такова, да към Гери, ако искаш можеш да ми кажеш, ако не, окей, към да с кой игра. Да ходиха с мъж. С кой игра? Сърди. Там казаха. Гери? Кой е казал? Така ми каза се. Ти видя ли кой стоеш при нея преди? Кой?
Всичко виждам, нали знаеш, че съм детайлен? Ех, момиче, няма да знаеш пък. Аз не видях. Човека, който ти казах. Може да не играе. Или аз съм на грешния път. Али? Живота е пълен еския кадри, които те изцеждат емоционално. Нищо не ти дава. Изцеди уя. Ще видите. А ти се успокои. Аз вече знам. Почти съм сигурен. Някои неща. И само преди не хора ще бъдат обогатите от страната. Да знаят това, което знам аз. На мен. А не. Аз вече знам, че съм една от тях. Боби играл с мен, аз съм Кръчица. Ама да играл с някого. Значи, да знаеш, под моето криво си. Е, аз съм зомбирането. Да, съжалявам, че толкова късно го разбра, но... Поне ми отвориха очите. Аз да. Не знаех. Трябва да си благодарна на някои хора. Виктория Джумпарова попадна под крилото на Борислав през последните няколко дни. Зомбирането започна по типичния за всеки мъжки екземпляр в природата начин. Чрез показване на перата. Като нямаш мазнини в цялото, нали знаеш, моментално почваш да кръмпираш. Нямаш време да изчакаш, защото той... Какво ще кажеш, че нямаш мазнини? Еми нямам мазнини. Верно ли? Верно ли? Ти колко си нагъл? Не съм нагъл, просто така се случи. Пинжи, взими решение, да, ако, ако искаш ала, спи при думато ми легло. Няма да стане лошо. Ами много съм нерешителна, нали? А, нали, нали. Трябва да ти дам някаква насока, ли? Или да те веса? Направо. Да, я. А? Да, я. Я знам. Айде, ходим с Лео. Е, рано е, да. Е, ще си говорим. Дай ме на някакви граждани. Ще си говорим. Ще си говорим. Ще говорим тук, да. Еми там е по-удобно, да. И те пак ще легнат за малко и ще ни фърлят пак змии. Боле на фара. Ще им фърлим питона после. Пинджи, миличка. Не бъде толкова заблудена. Ех, тия буски. Така, харесва. Дай си ръката. Има... Не съм пробвал на начин. Абе... Абе, аз го виждам. Е, не може да го пипам. Оценила съм, браво. Ще друго. Браво. Има и по-твърди места. Още не си направил костенурката, като я направиш. Искам да изкарам костенурката, защото пинджин иначе не му добра. Така че твърда диета, от утре само на белта ти. Така, хубаво костенурка. Цялата си в трохи, бе. Боби, бе! Е, какво съм ти направил? Цялата си в трохи, какво, Боби? Как се изплаши? Той удея и чиста татуировката, всяко. Лошо. Ми... Жовен човек. Изпих го, мерси. Ми, не го ли показах? Да. Аз за приятелите си правя хубави неща. Правя жертви, чистим трохи. Ти кой си пъслят, че той просто си бърка, е така. То да имаше да бърка, човек, за какво аз тази не съм и бръкнал. Ако кажи ми, ако тук ти почва с гърдите, да не пипам повече, защото явно май... Да, не пипай повече. Няма какво да пипнеш, така че... Те гърдите, викаш, не са там. Не, магазини отзад са лепнати. Еми, честно да ти кажа, Господ наистина се дава достатъчно там. Да. Сигурно толкова. Когато Виктория се почувства зле, Борислав използва още по-силна стратегия за зомбиране. А именно, проява на грижа и всевъзможна помощ. Даде ми да изям банан и всички казах, какво ще съм муда, че това е най-трудно смилаемия път, както съм могла да го изям. Добре. И какво? Зле ли ти беше? Ми зле ми беше, по цял ден ми беше много зле. Защото ми дойде да то оправя аз. Трябваше да то оправя. Ела, сега ще оправя. Не, вече е късно, се дъскачу, като тия не ги... Тия не...
може ли да ще поправим нещата? Ето ви, сега ти помагам. Моята поръстрима. Да, някъде там. Айде, давай. Боби? Да? Ако сложа това яке на самата Виктория Джумпрова върху тази статуя, ще я сваляш ли? Какво? Не, мила. Не ми е по вкус. Много е съденокръвна ли? Ми, безчувствена. Малко ми е безчувствена, дега. Истина, че няма ти отвърна. Малко си не, върнем да се изяваш нещо. Ми, не прави ми да. Ще направя? Не искаш. Не мога. Да, го отрежем. Да, вече отрежем. И ще ги туря косата. Айде, то ама определено сега, като ти го набия между краката и в устата даже. Меше ли ти така? Дай, за протежен сега. Е, гадино. О, тия малки гледенчета. Мерси много. Какво е това, бе? Мишко, бе. Хепи фейс, бе. Много е. Да ти оправи корема. Много е мило. Мен не е жал да го разваля сега, да го изям. Карай, нямам. Абе и на сърце прилича малко. Като го погледнеш. Мерси много. Тия заслуги после трябва да се отплащат. За приятел няма нужда. Майко, чеки да станат по-добре, да бегам от тук, що направо... Ще се заразиш? Замири се от всекъде. След рекламите в картицата ще видите... Не можа да ме фане и уиски, т***ти. Отият. Знаех, че няма да се върне. Една любов, по-силна... От всичко възможно. Аз не съм поет, за да ти напиша какво чувствам към тебе. Нито съм художник, за да ти нарисувам какво чувствам към тебе. Обичам те страшно много.